Европейският парламент периодично разглежда доклади, свързани с насилието над жени, но за съжаление проблемът все още няма адекватно решение. Насилието над жени се отразява върху положението им в обществото, свързано е с стереотипност мисленето, поведението, води до неравнопоставеност. То причинява трайно физическо, сексуално, емоционално страдание и увреждане на жертвите и техните семейства. Извършителите обаче често остават ненаказани. Жените, над които е упражнено насилие, се нуждаят не само от правна защита, а също от специфична здравна, психологическа помощ, насочено преодоляване на последиците от насилието. Насилието на жени, за съжаление, приема все по-неприемливи форми. Страшното е, че то засяга много млади момичета и жени и налага нуждата от мониторинг с оглед осигуряване на превенция. Трябва да се осигури по-активно включване на Европейски институт за равенство на половете. Необходимо е различна информация и образователни кампании. Нуждаем се от сериозна европейска регулация. Vielen Dank, Frau Kollegin Ljubčeva. Ich habe das eingangs gesagt, ich kann nicht jedem das Wort erteilen. Vor allem muss ich berücksichtigen, wenn Kolleginnen oder Kollegen schon vorher